Добро утро, българи! Днес е 27 ноември. Вие сте с утрешния блок на телевизия Алфа. Аз съм Алина Дуарте и също мен е Кристиян Димитров. Тоест до мен. За какво ще си говорим днес, Криси? Добро утро! Разбира се, и на зрителите, които имат възможността да ни видят и чуят. Ако, разбира се, не са останени без електричество или нещо друго, тъй като няма как, в ледена хватка сме и бих казал действията на отговорните институции, като че ли все повече затъваме в нея. След като през последните часове редица квартали на столицата останаха без електричество, както, разбира се, и редица части от страната, вече започваме да преглеждаме и да виждаме, да ставаме, така дет се казва, да ни стават ясни и щетите, които са предизвикани от събитията. И разбираме, че тази сутрин в столичния квартал Люлин трамваите са били поне на 20 минути. И не просто хората са висяли буквално от вратите. Разбира се, пристигат сигнали за редица затруднения и какво ли още не във връзка с снеговалежа. Във вчерашния ден под позицията на столичния кмет Васил Терзиев бяха публикувани толкова много неща, че човек да се не начуди как е възможно отново да бъдем стреснати, дето се казва, в края на ноември. Най-нормалното нещо в края на годината и по това време е да има и сняг, и лед, и всичко това, което е най-естествено, обаче отново изненадани и шокирани. Хората от столичния квартал Витоша се оплакват, район Витоша се оплакват, че над 13 часа са били оставени без електричество. Също беше и в други части на столицата. А отново повтарям, и въобще в страната. Да, това е, което виждате, е атмосферата. Тук сега сутринта, идвайки насам, поне може да отбележа за хората, които не са имали възможността да пътуват с метрото или пък които не са в столицата, да знаят единственото нещо, което си продължава по същия начин, е фонтана в метрото, отново на метростанция Васил Левски. От лампите сякаш, чудо се случва на нашите метростанции, сякаш от лампите тече вода. То някакси почти буквално, всъщност точно там изглежда, че идва теча. Той си е традиционен, не казвам нещо ново за никой. Този теч си е там, зиме, лете, въобще има дъжд, няма дъжд, там нещо тече. И така да е, очевидно сме в държавата на феномените, в феноменалната ситуация, защото имаме едно феноменално метро, едни феноменални почиствания на улиците, един феномен, който чака да е премиер и един премиер, който едва ли ще е феномен, но пък комбинация от феноменалности се случва в последните часове. Чакай сега, тук се опитвам да разпозная кое е мястото, но всъщност което и да е това, мисля, че е Борисовата градина или... Това е булевард Васил Левски. По-скоро, да. Мисля, че това е някъде в района на и паметника на Съветската армия, най-вероятно е там. Може би да. Просто в този ден всичко изглеждаше еднакво, нали, навсякъде. Това е всъщност преди да паднат всички клони. Да. Аз имам кадри, когато всичко беше на другата сутрин разпаднато, тъй като в неделя по традиция си ходя на църква. И отивайки натам, забелязах, че абсолютно навсякъде всички коли са покрити с клони. И съответно и моята кола в последствие. Първо една така стабилна покривка сняг и клони. Това, което ми направи впечатление, отделно кишата, е, че в неделя абсолютна тишина. Сякаш всички са прочели Новия Завет и знаят, че в неделя трябва да се ходи на църква и не се работи, включително общината, и няма никой никъде. И ние прескачахме хората, които, нали, са излязли там за нещо друго, нали, не за църква. Прескачахме всякакви възможни препятствия снежни. И сега, ние не можем да виним, нали, някой от общината, че снега е бил толкова тежък и мокър, но въпрос е на следващия ден, нали, обикновено явно за в седмичните, така, делничните дни, трябва човека българин да първо си изпие кафето, да прегледа пресата, да си види Фейсбука и тогава да отиде да работи. Евентуално. Поне така се случи и в неделя. Вече на следващите дни забелязах, че пак няма никой от общината. Аз не видях в центъра, колкото и да се разхождам. Виждам, че ето днес, например, също нямаше абсолютно нито един представител, който да чисти каквото и да е, освен живущите в района. Да преместват, да премахват клони. И така да е, случват се бедствия. За съжаление, много такива живи дръвчета са изпочупени и не само по центъра и по паркове, абсолютно навсякъде, където и да минеш, е страшно. Да, в голяма част от кварталите на столицата е апокалиптична картината, но се оказва, че в центъра
А ето единствено светещото нещо, тротинетките. Работят. Разбира се, са на линия. Рекламация няма да им прави. Работят, каквото и да се случва. Но се оказва, че тук в центъра ситуацията е далеч, даже бих казал, може би по-зле всъщност изглежда. Сега, преминавайки по улица Граф Игнатиев, тя цялата на практика беше затрупана от клони. Оставете го снега и леда, да кажем, някакси него го приемаме. За сега те първа започва битката на хората, които са наели помещения, независимо дали за магазини или заведения, с къртенето на леда. Но клоните са си там, абсолютно навсякъде. Пазете плочките, ценни са, после няма кой да ги прави. Когато къртите снега, да не изкъртите нещо под него. Да, макар че плочките идват от едно мистично място, турски плочки общо взето, и въпреки че там се произвеждат огромни количества на явно доста ниски цени. Не за нас. За нас са изключително скъпи, но като качество са забележителни. И така да е, почиствайки снега, да не се окаже, че сме изчистили настилката до някъде периода креда, например. Та, надявам се наистина да се внимава. То тук много трябва да се внимава. Та така да е, друго казвахме. Освен това, разбира се, не са почистени клоните, не са почистени и другите части, което, разбира се, за пореден път превръща оцеляването в столицата като някакъв реалити формат и въобще изискващ особени качества и умения, да кажем, присъщи на спецчастите. И въобще този тип структури, за да оцелееш и да се движиш. Проблема е вече, че минават няколко дни, а ситуацията остава същата. И въпреки, че властта се държи доста нелепо отново, едни се хвалят и призовават, качват и слизат от снегорини, други отново си се наместват по властови въпроси и позиции и наблюдавахме такива закачки между феномена Пеевски, както го определи там този неговия човек. Изкочи ми... Ахмед Доган, да, точно така. Той го определи за феномен. Така да, между него и между премиера станахме свидетели на някакви задочни опити за комуникация, в която единия отново си заяви директната претенция, че иска да бъде премиер и да се справи единия феномен с другия феномен. Не знам дали ще се стопи феноменално бързо снега като феномените в политиката ни, но... Не, на него ще му е полезно да излезе да спортува малко с лопатата. Но това всъщност сега тук в случая наистина реално премиера какво може да направи? Той се занимава с някакви щабове и други истории. Въпросът е в това, че този сняг беше известен и този път, да кажем, някак си обявен по медиите дни по-рано. Да, предизвестено беше. Така. И всички очакваха да има някакъв снеговалеж. Сега, разбира се, в крайна сметка измеренията не знам дали могат да бъдат предварително отчетени, но ето, виждаме ги. Като че ли отново цялата власт беше този път задържа своите обикновени нива на некомпетентност, но превзе и нови територии. И в това е въпросът, и в това е проблема. Тъй като наистина минават дни, а ситуацията остава същата. На този фон, разбира се, отново, така вече старите хитреци, свикнали до вчера да се занимават с тия въпроси, днес започват да злорадстват и да задават всякакви въпроси, които години наред всички задавахме към тях, свързвани с почистването. И говоря за предните управляващи в различни формати. Новите наистина се представят зашеметително, точно както и самия снеговалеж. Но това не означава, че сме забравили как се справиха и досега с всички тия проблеми. А то не беше много по-различно. Знаеш, по-страшното в ситуацията е, че аз преди няколко години на НДК си счупих кръка заради непочистен лед в парка, който това е топ център, нали, НДК. Националния дворец на културата, където културата, нали, всичко трябва да е изрядно. И културата си има дворец, и хората специално отиват там. Сега дори денонощно има хора. Когато и да изляза, независимо дали ще е полунощ, дали ще е ранната сутрин или въобще по което и да е време с кучетата да ги разхождам. Да не си помислите, че се разхождам някъде просто така. Излизам и има хора. Денонощно. В този ден, в който аз се прибих като куче, нямаше човек, нямаше кой да ме спаси и трябваше да моля един патрул, единствения патрул, който беше по улиците тогава. Довлачих се до него, защото ми беше обърнат кръка на 360 градуса, се завъртя приглезена и помолих патрула да ме съпроводи до Пирогов, заедно с моите кучета, с моя автомобил, така че имаше кордон, те първо не ми вярваха, имаше изчакване, докато те повикат своя началник да дойде да установи дали аз лъжа или не лъжа. Ето ги моите кадри. Чудесно. Да. Ето, забележи. И днес така изглеждат нещата, поне по граф Игнатиев.
Тази снимка, разбира се, от друга улица в столицата, но... Какво исках да кажа с моя разказ, че е много важно леда да се почиства. Защото с обувки с грайфер просто се подхлъзна и те бяха такива ни бабуни, доста сериозни, в които как ми отиде така кръка, как ми залитна, не знам, но просто се обърна на другата страна глезена. И това е в 4 часа сутринта. И за нещастие, явно не е било много студено, батерията на телефона ми падна, нямам на кого да се обадя. И нямам как да стигна нито до вкъщи, нито до автомобила си. Та трябваше да се влача. Комична ситуация, най-вероятно някой, който, ако някой ме е видял от балконите, ще си е казал, ето, наркоманка, пияница, някой е паднала, се влачи по улиците, но такъв случай просто е, възползвам се сега в момента да го кажа, че има и такива ситуации. Аз мисля, че те са много, твърде много и не знам дали хората си мислят, може би в такава една ситуация човек очаква и се надява другите да бъдат добре, защото навън наистина е страшно. Забележи, тук вече грее слънце. Да. Това означава, че не е ранната сутрин в 7 часа, когато хората спът в уютното си. Сутринта до към 10 нямаше слънце. Вече това е след 11, когато, да. Нали, аз затова съм си направила цяла колекция от тия кадри. Никога не съм снимала толкова много, колкото в този ден. И просто забелязах, че няма никакво движение, че никой... Започнаха в един момент просто хората да го правят. Това, които са живущи там или се опитват да си стигнат до автомобила, нали, разчиствайки всичко наоколо. Отделно, че тези колони в един момент замръзват вътре в снега. И ти не можеш да ги изкараш. И да ги извадиш, трябва да разчупиш леда, за да може, нали, да се случат нещата. Най-вероятно вече е такава ситуация. Така че, както ти преди известно време беше казал, човек трябва да е въоръжен с една чантичка вътре, да има кирка, лопата, всичко необходимо за оцеляването. Наистина вече сега е съвсем актуално. Просто ако нямате, снабдете се с всичко необходимо. Или върнете ефира от преди няколко седмици, за да видите точно какви са инструкциите на Крис. Да, да, определено е нужно да имаме много неща за оцеляване и да си да преценяваме чии съвети чуваме и в чии съвети се вслушваме, тъй като, както вече казахме, много бяха проблемите и са проблемите и на този и в този момент. Във вчерашния ден получихме и поне видяхме в социалните мрежи оплаквания на хора, че са звъняли на 112, за да подават сигнали във връзка с затрупаните улици, падналите клони, дървета и трупи и какво ли още не. Но хората не са имали връзка с така наречения спешен телефон. И затова кмета на Младост, новия, новоизбрания, те много места сега са новоизбрани, и така изкачат деца вика на манежа с невероятна мъдрост и страхотни съвети. И този е един от специално цитираните даже по медиите кметове с невероятния си съвет. Той, понеже много се е загрижил за нас и ни съветва да не излизаме. То в Младост не беше и до голяма степен възможно. Можеше по-скоро отново в ролята си на подводничар или някакво друго пригодно създание с... Ринете снега, докато не се е разтопил. Да диша. Общо взето. Но така де, той съветва хората да не излизат и да му снимат проблемите. Тоест, виждаш, ето както си направила ти, виждаш той, това, докато ги прегледа, то ще се разтопи снега, така или иначе. Така, че уникална е методиката, изчакай да видиш. Снимаш каквото виждаш и му го изпращаш на Viber. Oh. Сега, страхотна идея. Аз не знам защо премиера Денков не се е сестил. Или, например, фон дер Лайен също може да изпращаме снимки по Viber и на кой ли още не. Да не знам, може би Байден, той може и да няма Viber. Но така или иначе, тази страхотна идея на управника, да му изпращаме ние лично на него специално, каквито и да било кадри и сигнали. Да няма договор с Viber. Ами не знам, най-интересното е, че той иска ние да не излизаме от домовете си, но някак си да му пращаме снимки на местата, където има проблем. Добре. Хубаво. Интересен съвет на новия управник. От балкона, каквото видиш, пак става. Ами, да, то... Сигурно е така. Сигурно е така. Значи просто трябва човек да снима пейзажа и да му изпрати един кадър. Може и снимка от въздух. Може и да не е през зимата, например. Защото проблема наистина е навсякъде. Сега се появи и сняг и лед, между другото. Но това само подчерта, така да се каже, очерта с штрихи, всъщност капана, в който ние се намираме отдавна и който сега се възпроизведе по един или друг начин. Защото въпросът беше, когато си избираме управници, ние няма как да не очакваме да не падне сняг, лед, да не се стигне до каквото и да било. В крайна сметка, на много места по света вали сняг, нали? Но при нас винаги някак си е много по-специално. При нас не е имало такъв сняг до сега. Е, как да не е имало? Сигурно е имало. Толкова мокър сняг. Не, честно, сега трябва да сме справедливи, обективни и честни. Тук в случая аз не си спомням някога толкова много дървета съм видяла са паднали на куп.
Честното, да, справедливото и обективното е, че миналата година не валя никакъв сняг. И това до голяма степен ги спаси. Глобалното затопляне. Ги спаси от това безумно решение за внос на руски газ, но тогава нямаше, зимата беше наистина много лека и това нямаше, не се случи. Но 260 милиона за почистване на столицата, в които влизат и парите за снегопочистване, си бяха там. Снежинка стотинка. Така че аз предполагам, че факта, че имахме една по-лека зима предната година, след като не е променила разбиранията за бюджета за почистването, би трябвало да ни подсказва, че готовността им да се грижат и да реагират при такъв тип бедствия, след като има предвидени пари, трябва да е на ниво. Но това не е така. Сега то е ясно, че наистина при почистването на пътищата има специфики, но снега заваля през нощта. Нали така? Значи тук говорим, погледни сега. Това е центъра. Така ли? Това е топ център. Да. Улица, примерно, Георги Сава Раковски. Казвам го с шега, поне, защото... Ако не почистят центъра, за другите квартали просто какво може да очакваме? Нали? Парламента къде е? В центъра. Нали? На общината трябва по някакъв начин най-представителното място, всички, които идват, чужденци, каквото и въобще хора, които работят най-вече в центъра. Нали? Те ще минат по тия улици по един и по друг начин. Дали най-вече са автомобил, по друг. Дали... най-вече по друг. Да. Левитирайки, както ти и по-рано си казал. Не. Сега поне, благодарение на снега, не виждаме дупките по улиците и неравностите. Но пък, ето, че има голям риск човек да се потроши, както се казва. И както се случва и с мен. Безспорно, безспорно е така. Но тук виждаме... поне през деня някой ще го види, ще му помогне. Не виждаме дупките, не виждаме и бокуците, но те са си там, просто са под снега. И сега за известно време нещата ще изглеждат бели и чисти. Но се завислям... Вече не изглеждат бели и чисти. Вече кишата си каза думата. Да, най-вероятно предполагам, че вече започва да се вижда и леда вече е сковал улиците. И както аз, така и много други хора, поне тук в центъра тази сутрин се избрахме трамвайните релси като начин за придвижване. Просто няма. Аз те двойката. Са тези, които са чисти. Двойката избрах. Аз също за това говоря, просто по трамвайните релси. Уточнихме, да. Тъй като не се знае точно кога и как ще мине трамвая. Ти не прескачаш трамвайните релси, защото казваха на времето, че мине тук. Не, преди години още им дадохме хляб на трамваите и разбрахме, че не хапат. Така че няма проблем. Но въпрос е в, по-скоро в това, че трамвайните релси са едно от малкото места, по които можеш да се движиш. Не го давам това, като са вече от изключително опасно и най-добре, за да виждате насрещния идващия трамвай. Така се движете, а не с гръб, нали, да ви се падне, ако случайно предприемете тази опасна маневра. А то голяма част от нас тази сутрин нямахме особено голям избор, така че трябваше да предприемем този вид придвижване. И вече ако мине, така да се каже, влак, подобно на някоя антична, или айде не чак толкова антична, да кажем схема от основаването на Съединените щати и техните борби с железниците, знаеш как са се придвижвали хората, някой път просто влака минава, качваш се и тръгваш. Сигурно подобен сценарий някъде днес в София се е случил. Няма как. Предвид факта, че наистина сигналите от Люлин са немалко за това, че тази сутрин е било наистина като сцена от холивудски филм, за да се качиш в трамвай, който изобщо ако се появи на 20 минути, добре е. Ако не се появи, продължаваме нататък, както се казва, както можем. А ето виждаме и тук някои от хората правят именно това. Той е зад мен, трябва да се обърна прекалено. Сега, аз не знам тротинетките дали са подготвени за движение при зимни условия. Те, по принцип, при адекватни условия не са подготвени за движение, така или иначе. Но там са, ето. Не, аз видях доста хора вчера с колелета, с тротинетки. Очаквах с ролери да видя някой с кънки, нещо. Така, и аз се замислям дали пък не е по-безопасно. Ето, тук някой си оставил. А не, това са пак тези, които се раздават така почасово. Да, интересното е, че... Всички сме виждали зими и то и по-сериозни зими. Спомням си, че, понеже знаеш ли, през изминалата седмица се навърши 10 години от Майдана в Киев. И няма да имаме време сега да го споменем. То се оказа, че почти никой няма време за него. Но след това, понеже Украина беше затворила въздушното си пространство за полети, се наложи през Москва да прилетим. Ние бяхме наблюдатели на референдума, за да може да се приберем обратно в България. И там имаше доста сериозни снеговалежи, меко казано. Нали? Може да си представите през кой период на годината се бяха онези събития. Имаше много сериозни снеговалежи, но нямаше такива проблеми.
И когато ни казват, че сме част от цивилизования свят и сме на върха на хранителната верига и въобще розови прасета наистина валят от небето, а в Русия всичко е мрак, тъмнина, тъга и въобще се плаче за добро утро и за лека вечер, всъщност там от години, понеже снега не може да е нещо, за което да мрънкаме след толкова много време, там са намерили просто начин да се справят с значително по-сериозен снеговалеж дори и от този. Макар че като комбинираме това, което се случи с ветровете, наистина не беше лесно. Но просто съжалявам, на тъмната, мрачна и далечна Русия се справя много по-добре в такива и в много други ситуации. Да, вятъра беше безпощаден, за малко да ми се простуди гърлото, но между другото, ако не друго, поне знам, че когато е толкова студено, няма пък вируси, не оцелявали. Така твърдат. И сега покрай COVID там излязаха други. Омикрон преди месец се заговори за още няколко разновидности, които били много опасни. Сега предполагам, ние всичките тук ги изкарахме. Кои на крак, кои вкъщи, за съжаление. Но това е обнадеждаващо. Въпреки, че казваха, че и на слънце тези вируси умирали. Да се надяваме, че на студено време, мисля, че аз през зимата най-рядко съм се разболявала, защото се обличам достатъчно добре като космонавт в общи линии и хората не могат да разпознаят човек ли е вътре или Мишлен човечето. Така е. Човек трябва в днешно време да избира, нали, представител на външност или шапка. Такива ситуации, да. Оцеляването най-вероятно побеждава. Бързо и недвусмислено дилемата се решава, макар че много шеги имаше напоследък по този въпрос. Даже от вчера вече се появиха снимки на замръзнали хора, които си казват какво пък, нали, няма комари. Така че... Това и мен го успокоява. И змии също така. В крайна сметка може само да се радваме на изобилието, което Бог ни е подарил като природа. Имам предвид не този свръхснеговалеж в момента, а възможността да имаме все пак повече от един сезон, нали? И повече от два сезона. Защото така или иначе напоследък нещата изглеждат доста спорни. Е, има трудности, има препятствия. Надявам се само да се ограничат щетите за хората. Имам предвид дори за оцеляването, защото вече чета за първи хора, които не са преживяли студа. Извън столицата обаче се развива действията и ми се иска това да не се случва. Също така много ми се искаше да имаме някаква власт, която може да реши поне един въпрос, какъвто и да е той. За пореден път властта е точно като снега. Просто си стои. Стопява се, изчезва, идва нов или нова и човек се чуди кое и как се е променило. Ми управляват ние едни и същи. Решени, избрани и назначени от едно и също място. Време е просто да сменим адреса на работодателя, защото този работодател избира само неможачи. А на нас ни писна май вече от това. Да, следващия път, когато избираме каквото иде правителство, трябва да им дадем списък с възможни апокалипсиси, нещастия, всякакви възможни катаклизми в страната, за да са подготвени и поне да запазят тези, които гласуват за тях. Има някои неща, срещу които човека не може да се бори. Времето е едно от тях. Ти си беше ми изключително приятно, както винаги. Радно се, че отново сме заедно. Аз също. И то много. Скъпите зрители, желая хубав и успешен ден. Останете с телевизия Алфа, защото се връщаме след малко.